наистина невижданите протести с нощи между 120 и 150 хиляди души само в центъра на София, според анализите, които четох тази нощ, както писа вестник Сега, цитирайки Владислав Панев: оставка да хвърлиш, няма къде да падне. И да, може би наистина идва ново начало, и не, това не е новото начало на Пеевски. Било каквото било, няма да е така, както беше, ако мога да перифразирам една друга реплика. Режима на пръстетата, както България нарича управлението, падна на практика. Трябва само и официално да се случи това. Тиха диктатура, фасадна демокрация. Хората казаха не на Пеевски, не на Борисов. Неизбежни изглеждат предсрочните избори и от тук насетне е въпрос на дни да разберем тази мирна вчера енергия. Дали няма да се преобразува, ако наистина управляващите не чуят възгласа оставка и не насрочат избори, дали няма да премине към усилия за физическо сваляне на властта вече с физическа сила. Неудържимо е това, което видяхме. Няма да се опитваме да броим хората и необратимо изглежда сякаш. Борисов каза вчера сутринта: нека влезе еврото, след 1 януари ще говорим за оставки. Въпросът на днешния ден е: днес, след протестите с нощи, управлението има ли все още комфорта да говори по този начин, без да даде конкретна дата за оставка? Отиват си. Въпрос е по кой начин точно това ще стане. Всичко ще проследим в предаването. Ще видите, че не само София, тези внушителни кадри са от София, но цялата страна се вдигна. Много беше интересно за мен, че се изказват все повече представители на българските турци, на ромската общност, които са категорични, че не желаят да бъдат представлявани, дори да се асоциират с хора като Делян Пеевски, Хамид Хамид, Байрам Байрам. Не го заслужава, казват. Те делили цяла една ценностна система. Имаше и друг цитат на Джеми Умеров, студент, който и по националната телевизия каза: ние сме различни вселени. В студиото днес очаквайте колегите, които бяха на протестите с нощи. В студиото очаквайте лидера на партия Възраждане Костадин Костадинов, съпредседателя на Продължаваме промяната Атанас Атанасов също ще бъде тук. Анализатори, пред които ще поставим основния въпрос: само избори ще стигнат ли, или от тук нататък трябва много по-сериозна промяна, защото ако фасадната ни демокрация е факт по силата на зависимости, на заложници на високи позиции, на похитени институции, въпросът е как се прекъсва всичко това. Още кадри, още атмосфера от протеста. Ще бъдем с картина в всички основни, то не можем във всички, но в голяма част от големите градове на страната, където също имаше и шествие. Вчера специално в София шествие умишлено не се предвиди. Мирно приключи протеста. Имало една-две групички, които са запалили една-две кофи, но като цяло наистина за сега протеста с мир призовава управлението да си ходи. Днес предстои гласуване на вота на недоверие. С нощи Асен Василев в края на протеста каза: остане ли правителството, ще има нов протест и този път няма да си тръгне. Така че следим гласуването и в парламента по обяд. Нали така, Мина? Здравей! Добро утро. В 1:30 е насрочено гласуването на вота на недоверие, а преди това народните представители трябва да разгледат на първо четене бюджетите на Здравната каса и на Държавното обществено осигуряване.